Здравейте, приятели пътешественици! Днес екипът на Busee получи официална покана да стъпи на борда на красивията кораб Celestial Journey, акостирал в слънчевият град Солун. Очакваме ви за нови слънчеви, прекрасни круизни пътешествия от 7 април 2024 година в Егейско море към невероятните красиви гръцки острови. And the balcony is 18 square feet. And the sofa is for 2 guests. I have your notes. Снимаме от Grand Suite 134, един от най-големите апартаменти на борда на Celestial Journey. Okay, the other cabin is where it's exactly. Показваме ви категория XBO, каюта с прозорец, която има преграда. Изглежда така на борда на кораб Celestial Journey. Каютата е с капацитет за двама, има дневен кът. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.